И здравейте хора, днес ще имаме малко колаж от снимки, не колаж точно, снимки от най-добрите моменти в играта. Тук направих 3800 поинца, както виждате още колата не ми е доста тунингована. След това тук вече ми е тунингована колата. Направих 2900 поинт, за това се снимах. Това е доста хубава снимка според мен, тази специално. Изпуква всичко. Взимам завоя настрани, продължавам и снимам по точното време. Тук е подобно същото. Тук се удрям като първия глупак. Тук взимам завоя като пълен професионалист. Между другото, забелязвате ли, че се виждат и грайферите на гумите? Колко е реалистична тази игра. Виждате се и грайферите на гумите. А даже може да видите и човека вътре, не защото самите ми склада. Както виждате, жълтия пушек, жълтия пушек. Това е доста яка снимка. Това е първата ми най-яка снимка. След другата, след тази. Е тази. Тук сме с Хачироко. Първата кола, която се казва Хачироко. Не е от най-интересните, но все пак. Тук сме пак с Хачироко. И това е всичко. От всичките снимки. Пак ще ви покажа. Това е първата снимка, това е другата снимка. Тази и тази. Благодаря ви, че видяхте тези снимки. А сега ще се опитам да направя нещо като колаж от тях. Да. Така че... може да не се получи колажът ни идея. Опа. Не, колаж няма да направим, да видим. Не сме си изтеглили редактор на снимки, но... както забелязвате, тук има бокс и в следващите клипове ще влезнем вътре да ви разгледате. Там колите, както виждате, са квадратни, а тук виждате колата си е с доста правилна форма. Даже както вече казах, и се виждат грайферите. Ето. И тук се виждат доста по-добре грайферите. Ето ги, това. Линейките, който не знае. А тук се вижда нашият герой. Вау! Как е дигнал ръка? Или не е дигнал ръка? Помислиш, че е дигнал ръка. И това ще бъде от този клип. Благодаря ви, че бяхте с мен и чао!